съм решила да снимам клипче, как да си направим картичка. Естествено, тази картичка ще направя само как да видите как се прави. Няма да пише нищо. Вече вие ще решите какво да пишете. Така. За целта ви трябва един бял лист, ножичка, моливи. Естествено, вие може да ползвате фломастери, маркери, моливи, пастели, каквото искате. Така. Например, аз сега ще ползвам от тези моливи, които са 12 цвята. Те са на смърфовете и те са от пазара. Всичко по 1 лев магазинче, което е с 95 стотинки. Ето може да видите цената, да фокусира. Така. Та сега, извинете само, така. Сега с този бял лист го сгъваме ето така. Много добре всички мисля, че знаят как се сгъва листче. Ето такъв бял лист за картичка. И така, аз вече сгъдах моето листче. Ето така, отваря се ето така. Ето, готово. Така. Сега, според ви с каква краса искате, също така и за да не забравя да кажа, ще ви трябва цветно тиксо. Естествено, нали? Ако желаете. Ето ги. Така. Добре, аз съм решила, че ще използвам такъв цвят. Тиксо. Да. Хартиено тиксо. И ето такова жълто. Вие може да ползвате всякакви. А дори да нямате такова тиксо, може да не го правите с тиксо. Така. Ето така. Взимате единия цвят. Разбира се, който искате. Така. Няма значение. Взимате, отваряте. Тоест, ето така. И залепвате. Така. Само да го залепя. Секунда. Извинете, но се получава малко по-трудно. Така. И ето там, където вече сте, нали, залепили, сте готови. Режете и така. Например, сега, пак от това тиксо, същото, може да залепите, ако решите, ето тук горе, тук отстрани на картичката, където се отваря, и ето тук долу. Но само на едната страна трябва да се залепи. Аз съм решила, че ще залепя ето тук долу. Така. Знаете как става, няма нужда да ви показвам. Така, нека работим бавно, за да може и вие да свършите работата качествено. Не трябва да бързате. Важно е да сте спокойни и да внимавате в работата. Приключихме с този цвят. Така. Разбира се, ако използвате два цвета, ако е един, продължавате тази и тази страна. Така. Добре. Ето го за сега така. Взимате ето този цвят. Аз съм си избрала този, но вие може да вземате всеки. Сваляте и пак извършвате същата процедура, каквато извършихме и с жълто.
И сега аз вече съм готова. Моята картичка изглежда ето така и се отваря така. Отвън вече се заемате с моливите. Ето аз си ги отварям и взимам розов. Така. Добре, и сега аз ще напиша нещо на моята картичка. Така. Секунда. И така, ето е и все пак моята картичка за мама и едно нарисувано сърце. В принцип ви казах с моливчета, но аз се направих с маркер, защото моливите ми са много светли и за съжаление не се получава. Просто няма как. Така. Ето как изглежда и моята картичка. Отвън сме готови. Вече отвътре, по ваш избор, вие може да си отцветите, да напишете нещо, да нарисувате, да напишете и нарисувате нещо. Може както искате. Всъщност, може и да не си правите така. Може да направите само на такова от половин лист и да седи просто така ли, да е картичка. Както ви решите. Така, благодаря ви. Това беше от мен за днес. Надявам се и мисля, че ще кача още 2 клипа, може би днес. Така, от мен, чао, бай-бай!